Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играме Golf with Friends. И днес, пичове, сме се събрали към 7 човека, за да разцъкаме голф. Като се надявам този път да бъда поне в топ 3, защото наистина ще бъде доста трудно. Яваме колко сме, 1, 2, 3, 4, 5, 6 човека. Бяхме 8, но 2 бяха АФК и се наложи да ги кикна. Аз не бях хоста, обаче той дето хостваше лефтна и... Не знам защо, мене ме пусна като хостер. Може би защото втори джойнах и се наложи да ги кикна така. What the fuck, то пич от първия път го е направил. Вау. Ей, това аз трябва го направя от първия път, нали знаете? То повечето го направих от първия път. Това пич се успя. Получи някакъв ачивмент, не знам дали се видя долу. Дум. Отново съм втори. Не трябва да съм втори. Оооо, уцелихме дупката! И са... Дум! Йес, не! Йес! Сега трябва да бъда първи, може би. Я да видиме. Къде отидох аз? Пет? Тото ту... Как? What? Чакайте малко. Тука нещо ми стана объркано. Кво? What the fuck? Как съм трети, бе? Ооо! Няма брат. Направих от втория опит и се нареждам отново на третото място. Не знам, тия пичове са някакви господи. Просто... Не мога... Аааа, ще го направи! Ей, за малко. Дум. Ехе. Тия пичове изостанаха. Добре, втори съм. Само с два хода ме води тоя пич. Не знам, а той си е тотален господ. Маля, ако го бях удар... О, той да не го направи от първи път, бе. Дум! 9. Къде отидох? Втори съм, добре. Ело като е с 6. Топич. Окей, имаме джумп. Аааа, не! А сериозно ли бе? Сериозно ли ми падна, бе? Ааа! Къде е елкато? То пича, прави ли го? Останах само тия. Отидох чак на четвърто. Мале, играя с някакви професионалисти. Какво е чувство да играеш срещу някакви богове? Добре, ние сме на едва... Той е направил почти всяко от първия път. Вау! Тук не станаха нещата. Тук тотално не станаха нещата. Фейл! Мале, и аз изостанах много назад. Хе-хе! Гледайте къде съм предпоследен! Але, не съм вярвал, че ще бъда толкова зле. Топич също. 4 опита. Окей! Отивам на четвърта позиция. Той е от 8, леле мале. Дай сега. Ау, аз съм много зле. Аз трябваше да се кача там и да го направя. Nailed it! Буги. Последен! Не бе! Машера! Някой ще го фелна ли? Садята? Добре. Това пич... садята е тук. Окей. Няма да се притеснявам. Ще бъда на четвърто място. Похвално. Няма защо. Не знай, че има толкова добри. Prior checking tutorials. Ха-ха! Ето спипаха го. Едно от двете. Про. Дали е про или не е про, не знам. Е, то е естествено, че така ще кажа. Аре бе, брат! Не знам.
Гейте, за 9 леле, мале, с 11 опита. Хах, а то трябваше в другата дупка да падна. Все там. Добре, направи го за 2 опита. Има ли някой да го направи за един? Оле, то много хора го направиха за един. О, е, като не го направи. Хе-хе, брат. Дем. Е, нищо. Ние няма шанс да го биеме. Той и Машкера са много добри. Ах, как му удари. Оу, гледайте за колко малко. Явим, ето го е Укато. Какво? Е, това гледа туториали сигурно. Няма как уж пропък седи тук афака или нещо си такова. Аре, моля ти се. Направил съм ги макс от 4 опита. Е, да, това е много зле. То се ако седи още малко афака, накрая ще го... Опа. Тук нещо ми мирише на... Не го направи. От първия път. Не. Това пич е нереален. Или е голям лъкър, или наистина е някакво про. Нямам никаква идея. Окей. Охо! Това не го знаех. Еми тук всички сме на втория път. Аз видях от тях. Сега ще ги чакам. Дув. Садя, къде си врата? Ей, той е последен, няма какво да си таком. Добре. Сън ли трябва да го таковаме? Бонгото, да. Ние сме горе много еднакви, само той е като няма какво да го направим. Е, тука... Тука малко фелнах аз. Добре, тук всички го направихме за под... колко аз съм. Това 3, това 4, 0, 3... Как 4, бе? 4 ли го направи? Ей, аз съм много зле. Yes, брат! Yes, 5 топита! Окей. Плюс 5 е още един му трябва. Моля ти се, фелни го. Е, няма как да го фелне. Добре, отидох на четвърто място. Минах го. Ох. Той го направи от първият път. Садията. Сън ли обаче? Ей, той ми измести за един опит. Бонгото. Няма, много са добри тия пичове. Садията, той си е сад мен. Той е пич. Чайте, само той е. He's looking tutorials. Maybe. Uh-oh. Направи го от първи път. Вау. То не си нагледа, уроци. Или... Така, ако не се лъжа... Трябва тук. Не ми стигна! Ооо! Фак! Окей, бях близо. Дум! Игъл! Отидох! Сън ли, къде? Няма, той го е направил пича. Садията си е тотален нубар. Явно... Чайте да не се смея, защото аз съм с малко опити. Гейте. 20, той е 4... Оле, мале, баси прото. Един, два, вау. Трябва да се уча и аз от тях. Вау! Ей, фак! Какво направих аз? Мене беше страх да не таковам. Това трябва да го прескочим. О, прескочих го, супер! 3-4 опита ми трябва. Окей, 4 опита за това. 4 опита, 3-4. Окей, садята го фелва. Бонгото! Бонго! Дай, брат! Сън ли я го е направил, май, я? И да. Ами, бонгото най-много...
Да, той със сигурност ще отида пред него. Окей, okay, браво. Yes! Отивам пред Бонгото, Сънлито става трети, аз отивам четвърти. Дай, това пицо, тотално фейл на това ниво. Бонгова. Нубар. Тос пицо също фейлва много. Окей. Okay. Супер. 7 опита. Той е втори, ще отиде... пак ще бъде там някъде. Я. Нещата няма стават май така както аз исках, но... Бонгото. 38 ха... What the fuck? Аз пак съм... аз такъв ред... До 8 опита и пак... Оу... Fuck. Окей, okay, тука пичове е време за малко лък. Тука пичове е време за малко лък. Много як лък извадих, много як. Не! Yes! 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 Давай, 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 давай! От третия път! Уху! Ей, то пич го направи втория. Гледаме Бонгото. Бонго къде е? Мале, то ми лагва чак. Ей, той го е направил. брат, не, ти си брутален, ако не го направиш. Направи го. Ай, за един, два. Оу, гледайте колко близо съм. Това машкара нещо. Лагва ли му, не знам какво прави, ама. Добре, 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 гледайте само. За един, два опита и мале остават само два рунда. Той пич почти го направи. Окей, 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 спри, спри, спри! Не! Не! От втория път! От втория път! Те всички го направиха от втория път. Добре, отивам се пак на четвърто място. Последен рунд, пичове. Дали ще успя да се добера до третото място поне? Трябва много да внимаваме, не знам. Нямам си идея колко ще бъде трудно, забравих го. Знаете, първият епизод снимах на това ниво. Садята, той няма за какво да се бори тоя пич. Ще се опита, браво. Пум! Последен рунд. Всичко зависи от това. Мога да отида. Окей. Ох, тук това ме е такова. Сецна. Не, ще ме откара на майната си. Изкараме даже от това. Пак. Ох, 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 три опита. И не, тук. Три опита. Бонгото е зад мен. Няма. Пичове, това е... Цялостното класиране на четвърто място съм. Той ел като направо ни разби. Та това ще бъде всичко от днешният епизод. Надявам се да ви харесал. Ако е така, мога да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал. Здравейте всеки ден. Бори Чаксмен. Ще си на следващия клип. Бай-бай!